Колко часа според теб е идеал час за ставане, защото е безсмислено спане от 11 до 11? Вижте, аз гледам да спя. Това съм го говорил много пъти. Гледам да спя по 5 часа на нощ. Странното при мен е, че не спя едни и същи 5 часа от денонощието. Много често спя от 6 до 11. Много често спя от 6 до 12. Много често спя от 8 до 2. Зависи много. Зависи много кога успея да си легна, кога си приключа работата. Специфичното при мене, значи при мене и при моя сън има две специфики. Първо, аз спя денем. И спя денем, защото така ми работи вътрешният часовник. Аз съм най-активен между 2 и 3 през нощта. 2 и 3 през нощта човек никога не мога да заспия. Ако заспия в 10 вечерта, ще се събуда в 2:30-3. И не мога да заспия вечер. Не мога да заспя вечер. И тъй като съм свикнал да спя по толкова часове, 5:30-6 часа максимум, ако заспя в 10, 4 часа съм буден, каквото и да става. Работя вечер, стримвам вечер. Тоест, представете си ме, сега ще направим паралел. Аз съм се събудил днеска в 12 часа. Това е преди 10 часа, преди 9:30 часа. Смятате ли, че ако съм се събудил 8 часа по-рано и съм буден в момента от 17 часа, мога да стримвам? Гарантирам, че не мога. Няма да имам енергия. И поради тази причина, аз съм изключително благодарен, че се занимавам с нещо, което ми позволява да работя вечер. В моя си график, с моето си темпо да работя вечер. И това за мен е най-голямата далавера на света. В смисъл, нищо не бие това. Нищо не бие това да мога да работя вечер. Честно ви казвам, нищо не бие това да мога да работя вечер. Моето си време с моето си темпо, нищо на света не го бие. Най-любимото нещо.